Бившото секретно ракетно поделение край Конуш е съществувало от 1961 до 2002 година. Сградите се рушат, а достъпът до него е свободен. Мястото обаче е закътано в гората, затова и трудно случайен човек може да стигне до него. На нерегламентираното сметище се натъкнали ловци. Хиляди стари автомобилни гуми са изхвърлени край бившото ракетно поделение в село Конуш. Извозването им започнало през лятото. Предположението е, че гумите се карат нощем, а ако не се вземат мерки, сметището ще продължи да расте. Сигналът, който подадохте току-що, е приет. Ще бъде извършена проверка на място при първа възможност. Ще видим какво ще бъде установено, съответно кой е собственик на терена, ще бъде ли установен нарушителят или не. Съответно ще бъде дадено предписание за разчистване на това сметище и ако има виновник, ще бъде съставен акт. И въз основа на него може да има наказателно постановление. Депонирането на цели или нарязани гуми, които са излезли от употреба, е забранено. Но сигналите за подобни незаконни сметища зачестяват. Заместник кметът на Хасково Динко Тенев бе категоричен, че общината ще възложи на фирма да разчисти опасния отпадък. Община Хасково ще изчисти нерегламентираното сметище и ще направи постъпление към собственика на имота, като се разбере кой е, защото нали, то се казва биш, но дали е биш, дали е настоящ имот, след това да имаме ни претенции към тях, да се получим сумата, която ще изразходваме за почистване на сметището. Гумите ще бъдат извозени към преработващо предприятие в страната. Още в края на миналата година от Екоминистерството предупредиха, че ще налагат глоби до 10 000 лева за изхвърлени автомобилни гуми на нерегламентирани места. По закон, лицензирани фирми ги извозват от сервизите за тяхна сметка. Всеки собственик, на който има пункт за смяна на гуми, той мисля, че трябва да има сключен договор с определена фирма, която веднъж на месеца минава и му взима тези гуми. Мога да дам пример с фирмата, която сменя на Кърджалийска. Съм проверил всеки месец мина автомобил, специализиран, събираме гумите. Те съответно се заплащат за това нещо, минимално се заплащат и така ще намалят и сметищата. На стотина метра от изхвърлените гуми има и друго незаконно сметище от животински кости, а от мястото се носи лоша миризма.